Ей, мязаш ми на гей! Мери си думите, Бастун. Аз съм с костюм. И като не си обратен, газа защо ти е квадратен. Може да си педоруга под покритие, уж си мъжа си с 5 санта анално разкритие. Айде, изчезвай от тука, педал! Педал, Педал! педал, Педал! педал, Педал! педал. След 12 часа оргии. Добро jutro, пиянице! Къде си бе, педал недоразвит? Малко мязаш ме да травестит. Какво бе? Какво бе? Да го духаш! Виждам, че май да си обут, я вземи този капут. Не ми се дъхай, путю смотан! Аз тази вечер правих секс страхотен. С курва? Да, майка ти беше първа. После сестра ти. Аз за твоята не можах да стигна, реда си изпуснах, само ми намигна. Утре съм първа. Курва! Мязаш ми на свинска зурла! Една злобарка, щот газети ми е мярка. Гъс! Гейско порно с кози. Педал такъв, ще ми въртиш тръби! Ела тука за хуя да ме хваниш, мязаш ми на гей версията на Биляниш. Мерак ми е много да те мина, гласът ти е по-дразиш от Налина. Отварям те все едно кутията на Пандора, газът ти ще разцепя, избери си отвора! Бега от тука с тази глазура, след малко, че ме фанеш за кура. Опеле! Гей! Искам да вляза в следващия епизод, така ще те ме поем.